Люби, здрасти! Здрасти. Къде сме? Ние на Огост. Огост. Направихме много хубав риболов. Ивицата на Ръсник. Да, но ми е интересно само да покажеш на драгите зрители с какво лови днеска. Веда 2 кг веда фидерчен, едно пакетче копра маласа и след това увлажнено с водичка и течен бустер с копекс. Това Супер! просто чисто и ефективно. Значи за хранката на Мадис какво? Работи. Точно така. Айде сега ще покажем на драгите зрители какво си хванал. Айде. Готово? Това е. Кой откъде е? Кажи чао! Чао, чао.